Плакам от едно дядката, много да плакам. И ти си. Колко давно ли тя си и ти? Тя се да свика да смъкне чак долу, види ги патиничи. Трябва да знаеш патиничи. Толкова се качи по-нагоре? Кои? Горната кожа. Все едно бе, тя си личи такова това. Как ще ти е? Трябва да я срещиш. Карам да не може да се ги реши на тя като... Нагоре да я срещиш. Не надолу, нагоре да я дигне. Колко да се реши, колко и да се направиш. Съща си. Тие ти отсъстват на теб ще ближи. Това да лети вече, а? Чатко да Не, кой ти ме кажа, спойте, стой! Пare, веднага дойде Бобо. дойде. Не, бе! Това, кажа си ме, какво е? Е, супер, а какво? Сам тук Се вече не се издува. Тук малко се издува. Как? Из моята страна. Искай да знам да се издува. Чувам, тук пусна. Дигни отдолу малко на мен. Тук да видя. Парай. Танчко. Где да дигни малко така слава? Отгоре, пане, отгоре. Супер, давай. То. Пане, давай. Вече ти го Има още работа. няма. А костюм надолу? Готов ли ти? Дадох си на него, искаш ме Дега. давате. Дега. Гараж. Тук не мога да го докараш. Закачане. Утре че идеш тук. А? Утре. А дека опашката на това? А? Опашката. Пашката, не знам, я така. Не да сложим опашката. Кой И да забориме за малко. Я откъва го да помагаш. Дръжте. Да се бърже. Бъдуй с гриз. Може да ви първо тя заши. И аз няма така отблизо опашката с куприна. Там ще на светлина нещо. Ето тук докарай под лампата, е тук. Е тук дека ми е ръката. Тук ти кажа. Чекай се. Не. Така, да. Сма на ръката.
Други пред. Лени, калани. Да попада по главната му цеца. Як го виж? Нека се ли, Ама да дай да направо за нас. Тук ела се две бен. Дай бега. Той мрал ни нас, ни вас. Не си се виждали още много? Не се съм виждала. Стара за много година. Здраве. Той го иде. Здраве, айде. Айде на здраве. Айде на здраве. Те жити здраво войнико, да изтумка. Войника е това, де че ходи войник. Той къде е войник? А се добре. Ето тук ли това? Ти там големте. Айде, Ида. Големте на вода. Да и да, изхода седиш на маса, айде стара. Тетка е отванка. Кой бе? Ява. На време викам, ти може Аз съм домашна работа. Аз причак да дена тик на Благовидовка. може да седиш. Деца ще бъде. Драк ли черви? И гакам. Някакви час примор. Е, баби, бачи на нещо. Надолу не върви. Айде, няма нищо страшно, вроги никой няма да те издаде. Не това, он е Заховия, вискал да вземе спонсор. Това са на Благой да си пиеш? На Благовид си иска такива. Благой си иска. И на Благовид на такива пията. Айде да го отгледа, айде да качи. Айде на тук сега. Да, тук. Отправо на Благовид. Там преградът на Благовид. Как видите, какво? Не рече,